инсталира вратата, всъщност там е занаята. Гледай как въртиш девалта, най-добър си в занаята. Девалта я им покажи, как въртиш го много здраво ти. Павлине, сега им покажи, как завиваш девалта здраво ти. Защото всички знаят Павката, Павката, как завива Павката с девалта мъжката. Павката, Павката, как завива Павката с девалта мъжката. Павката, Павката, как навива Павката. Той е само майстор лък, ама няма пазар лък. Абе щом доволна е жената, по-добре не питай за цената. Водна топка тренира и хич не се стресира. Чичочък е най-добрия. Инструмента я им покажи, как въртиш го много здраво ти. Павлине, я им покажи, как въртиш девалта здраво ти. Защото всички знаят